очакванията са да излезнем психологически по-освободени, тъй като срещу нас седи изявен претендент за спечелването на матча и просто това, че няма да има притеснение при нас, ние да излезнем, да покажем най-добрата си игра и да се задоволим с това, което успеем да си извоюваме в течение на матча. Но фона на това, че имаме претендент като Фенербахче, който е смятан за фаворита да излезе без проблеми от групата, след това имаме Динамо Казан, които не са по-малък, по-слаб отбор от всички останали, така че наистина е малък шанс да излезнем от групата. Трудно да се каже кои са точно слабите места, но се надявам по време на матча ние да покажем кои са тяхните слаби места.